Минути след 8 в тази сутрин отново се връщаме към Перник. Ще има ли втори оглед на мястото, където двама работници загинаха при срутване, а други двама пострадаха тежко? По какви версии работи прокуратурата? Има ли напредък вече в разследването? Включваме отново Християния Червенкова. Хриси, здравей! Здравей, Злати! По-рано в тази сутрин разговаряхме с инспекцията по труда. Оттам вече са констатирали нарушения и казват, че този изкоп, който е дълбок повече от 4 метра и който виждате зад мен, всъщност не е бил добре укрепен. Вътре липсват минималните ограждения, които би трябвало да предпазят работниците, които влизат в изкопа. Именно няколко кубика земна маса са се свлекли върху 4-мата работници. За съжаление, двама не успяха да оцелеят, но двама се спасиха. С един от тях вчера екипът на BTV разговаря. Той не вярваше, че е успял да се спаси и е невредим. Вижте неговия разказ. Какво се случи? Ами, падна изкопа и така. Паднахте в изкопа? Да, падна и на затрупа. И това е. Вие бяхте по-надълбоко, по-надолу в изкопа или по-нагоре? Не, по-нагоре бях аз. Сам ли успяхте да излезете или някой ви помогна? Не, пожарникарите дойдаха, помогнаха ни колегите, другите и така. Двама уцелехме, двама, не знам, може да са загинали. За съжаление са загинали. Да. Бързо ли дойдоха от пожарната? Да, много бързо реагираха хората, дойдоха, извадиха на и така. Очаквахте ли такова свличане или това просто стана от, от състава на земята? Просто земята си е хлабава и стана просто е така, изневиделец. Имахме всичко укрепено, направено, но се случи за съжаление. И това е, не мога да кажа по въпрос. Днеска ви беше първият работен ден? Да, първият работен ден. Ще останете ли или ще се върнете в Абланица? Ще си ходим в Абланица. И така. Имаме някакъв контакт с фирмата, която е наела работниците. Сега ще направим оглед за укрепването, тъй като съмнението се, че или не е добро укрепването, или изобщо не е извършено. И ще издадем акт за спиране. Изкопът е доста дълбок, около 4 метра и половина. Ами двамата, които са евентуалната причина за смъртта им е задушаване. Както чухте, евентуалната причина за смъртта на двамата работници е задушаване вследствие на свличането от земна маса. Дали са спазени всички мерки за безопасност, не знаем, но тук нашият екип се натъкна и на една от каските на работниците. Това показва, че явно те са били с предпазни каски, но за съжаление експертите казват, че при подобно свличане на земна маса каската не може да предпази човек, за съжаление, от трагичен инцидент. Всички работници са от село Абланица. Нашият екип изказва съболезнования към семействата на двамата починали работници. Надяваме се пострадалите бързо да се възстановят. А иначе прокуратурата е образувала досъдебно производство. То е за трудова злополука, извършена по незнание или немарливост. Тепърво се събират факти и експертизи. Строежът тук е спрян и смята на водопровода и на канализацията също до изясняване на причините, довели до тежката трудова злополука. Християния Червенкова от Перник, благодарим ти. Продължаваме да следим тази тема и в BTV новините, и в